Смятам, че отговорността, която носи униформата, е доста по-голяма от силата, която ти дава. Можеш да бъдеш добър човек без да си добър полицай, но не можеш да бъдеш добър полицай без да си добър човек. Да, футболен фен съм. Казвам се Кристиян Петков. Инспектор съм в група спортни мероприятия към сектор масови мероприятия при Столична дирекция на вътрешните работи. Работата ми е пряко ангажирана с организация, охрана и планиране на спортни мероприятия на територията на столицата. Моята роля е при публиката, моята роля е при полицейските служители. Където има проблем, аз трябва да бъда там. Професионализма, когато си на работа, е водещия принцип. Това да облечеш униформа, ти даваш пример. Моите герои са двама. Майка ми и баща ми. Благодарение на тях аз научих как да разделям лошото от доброто. Спазвам принципи като лоялност, достоинство, морал, на които са ме учили цял живот. Силата на един мъж се изразява в това колко тежи думата му и доколко тя е подплатена с действията. Налага се да гледам мач. Това, което се случва на терена, е това, което би могло да се случи на трибуните. Само оттръсването от този стрес, който при нас е всекидневен, може да те запази и да те съхрани като човек. Когато има някакво емоционално напрежение, човек трябва да води комуникация. Трябва да сподели за този проблем. Табу е било при предните поколения. В днешни времена аз дори апелирам да си говоря за това нещо. С стрес се справям с комуникация и с споделяне с близките ми хора, както и с колегите ми. Слабост е нещо, което всеки човек трябва да притежава.